екрани, Локо Пловдив ще напада надясно. Ето го и първия съдийски сигнал. Христо Йовов. Йовов, който дълго време лекуваше контузия заради проблемите, които има Ясен Петров в халфовата линия, го е пуснал като титуляр. Освен това, Христо Йовов и с капитанската лента на своя тим. Сега можеше да се получи грешка в отбраната на Левски, но в последния момент топката е изчистена в тъч. Титулярният състав на Локомотив Пловдив в стартовите листа, които ни предложиха. Той отсъстваше, вместо него бе записан Саканоко. Нека първо обаче проследим атаката на Левски, защото тя е много опасна. Сержиньо Грин, хвърлиха се двама бранители на Локо Пловдив в краката му. След това намеса с глава на Пламен Крачунов и възможно за контратака на Локомотив Пловдив. Извеждащо подаване зад гърба на отбраната. Там е Здравко Лазаров, срещу него Стефан Станчев. Какво ще направи капитана на Смърфовете? Финт на Лазаров. Има възможност Здравко Лазаров да центрира. Прави го намеса. Още веднъж моля да бъдем извинени за това, че Саканоко бе записан като титуляр в стартовия тим на Локомотив. Азил де Карвалио. Шпагат на Александров в крака. По-скоро Иво Иванов трябваше да изчисти, вместо да чака своя вратар да излиза и да прави същото. Хубаво подаване сега отново зад гърба на отбраната и отново. Ще разчитат главно на контратаки Смърфовете. Ето една от тях. Здравко Лазаров ще избяга ли на Стефан Станчев? Намери начин да центрира капитана на Локо Пловдив, но там е добра игра на Пламен Крачунов. Азил де Карвалио. Няма засада. Играта продължава. Подаването е към Здравко Лазаров. Притича обаче Валери Георгиев. Лазаров. Отново Лазаров. Добро подаване на Здравко Лазаров. Възможност за отбора на Локомотив Пловдив сега и резултатът е открит. Локомотив Пловдив повежда на Левски с 1-0 след 17 минути игра на Герена. Здравко Лазаров. Гарат Дембеле, другия винаги прави запас от 1-2 метра, за да подсигури своя съотборник. И това е причината да няма много възможности пред Гарат Дембеле, поне до момента. Центриране от свободен удар, нов изстрел с глава, опасност и добра намеса на Кирил Акалски. На няколко пъти отбраната на Левски се пропуква много сериозно. Така бе и сега. Вижте още веднъж това центриране. Изстрела с глава на де Карвалио и отличната намеса на Кирил Акалски. Имаше, разбира се, късмет вратаря на сините, че който настигна Жуазиньо и с тяло го затвори. Нова атака на Смърфовете. Неточен изстрел на де Карвалио. Здравко Лазаров се сърди на своя съотборник, а той се извинява за отиграването. Валери Георгиев. Де Карвалио. Нарушение срещу него. Иво Иванов задържа Азил де Карвалио. Жуазиньо. Лошо си поведе Жуазиньо топката и възможност за контратака. Това е де Карвалио. Добре напредва де Карвалио. Застава на неговия път Йордан Милиев. Топката рикошира в тялото му. След това фалцово центриране на Здравко Лазаров. Кирил Акалски боксира. Напрежението обаче остава пред вратата на Акалски. Непокрит футболиста Локомотив Пловдив и това е 2-0. Азил де Карвалио прави резултата 2-0 в 34-та минута. Локомотив Пловдив надиграва до момента категорично Левски. Азил де Карвалио 2-0 за Локо Пловдив. Ознаменува нападателя на Локомотив Пловдив за връщането си на терена, след като изтърпя наказание. Центрирането на Здравко Лазаров, намесата на Кирил Акалски, който боксира топката. Никаква засада няма и в този случай, тъй като Сержиньо Грин покрива поне с 2 метра. Азил де Карвалио, който имаше достатъчно време да овладее топката, доставен съвсем сам в наказателното поле, да я нагласи на удобния си ляв крак и да я насочи с премерен удар за втори път във вратата на Кирил Акалски. Така Локо Пловдив повежда на Левски с 2-0. Дъсли Мюлдър е надигран. Възможно за Локомотив Пловдив. Чиста ситуация за гостите. Дали ще се стигне до трети гол? Не, защото Кирил Акалски избива удара на де Карвалио. Атаката на Локо Пловдив обаче продължава. Каква възможност само за
гостите да стигнат до трето попадение. Невероятна възможност се откри пред Де Карвалио. Той обаче не успява да се възползва от нея. Вижте удара на Де Карвалио и намесата на Кирил Акалски. Затвори ъгъла си. Де Карвалио избяга му малко топката. Нямаше и достатъчно сила в удара на нападателя на Локомотив Пловдив и определено Кирил Акалски не беше затруднен. Христо Йолов. Доста брак в действията и на Йолов, а сега трябва да има нарушение, но рефера на код. Учини. Де Карвалио с глава. Стефан Станчев се е пласирал отлично и намери Зиньо. Стефан Станчев. Центриране на Станчев. Юнес Бенжелюн безкомпромисен във въздуха. И сега възможно за контратака на Локомотив Пловдив. Здравко Лазаров има прекрасен демараж. Тръгва напред Здравко Лазаров. Нарушение срещу Лазаров. На Христо. Здравко Лазаров обаче не може да стигне до нея. Стефан Станчев беше пресилото по време. Локомотив Пловдив по-прибран в собствената си половина. Левски ще се опита да върне головете, които получи през първата част. Вместо това обаче опасна контратака на смърфовете и сигнал за засада на Базил Де Карвалио. Ето още веднъж. Никаква засада в този момент няма. Повторението е прекрасно. Иво Иванов покриваше Базил Де Карвалио. Флаг тъч рефера от далечната страна. Емил Вангелов избърка, тъй като Базил Де Карвалио изкочи от дълбочина и беше покрит. Но тъч рефера маркира засада. Драги Коцев. Удар от движение. Кирил Акалски се намесва. Поредната бърза контратака на Локомотив Пловдив. Включването бе на Родригес. Изстрел от движение и намеса на Кирил Акалски. Много добре Драги Коцев пусна топката към Родригес, който без да се бави стреля от движение. Жуазиньо за пореден път затворен. Лазаров. Вижте колко спокойно разиграват помежду си футболистите на Локо Пловдив. Де Карвалио. Можа да нанесе силен удар по топката Гара Дембеле. Много хубаво Де Карвалио успя да отнеме топката. Задържа Базил Де Карвалио. Изчака с отборниците му да го подкрепят. Комбинира с Здравко Лазаров. Той продължава към Габо Рерош. Отново Здравко Лазаров. Свободен е Де Карвалио. Получава. Връща назад към Самир Бенжелюн. Много неточен. Той за Жуазиньо. Жуазиньо срещу него Родригес. Задържа Жуазиньо. Драги Коцев също се прибра, за да помага на бранителите. Намеса на Крачунов. Здравко Лазаров след това. Прекрасен шпагат на Здравко Лазаров и отлична възможност за контратака. Базил Де Карвалио стига първи до топката и Йордан Милиев го фаулира. Това трябва да бъде със сигурност картон. Закъснява намеса на Йордан Милиев, който получава официално предупреждение. Ето още веднъж. Не беше последен обаче в защитата Йордан Милиев. Имаше още един бранител, който тичаше в дясно от Данчо Милиев. Затова той получи жълт картон. За Лучини няма и за къде. Нарушение срещу Де Карвалио. Извърши го Сержиньо Грин. Тата на Флориан Лучини. С
с включването в игра на Исмаил Иса и Мариан Огнянов. Ясен Петров. Временно гостите с човек по-малко на терена, докато се окаже необходимата медицинска помощ на Драги Коцев. Предполагам, това ще се случи при следващото спиране на играта. Дъсли Милдер. Центриране на Жуазиньо. Исмаил Иса остава по топката. С нея играе Самир Бенжелюн. Сега Александров. Ново центриране към далечната града. Възможност пред Мариан Огнянов и това е гол. В 75-та минута Левски връща едно попадение. Струва ми се, че се... Здравко Лазаров. Отново Лазаров. И... Жуазиньо. Пресечваме подаването към Мариан Огнянов и Родригес тръгва напред. Срещу него Сержиньо Грин. Продължава Родригес да владее. Вече се затвори край тъчлинията Родригес. Върна се Жуазиньо, за да го покрие. Родригес обаче го преодолява. Продължава Родригес. Технична игра на Родригес. Фантастичен пробив на десния бранител на Локомотив Пловдив, който... Том. Саканоко. Засада. И това положение е спорно. Лазаров. Технично копна топката към Де Карвалио. Базил Де Карвалио много добре я гардира. Спечели корнер. Нарушение на Йордан Милиев. Фаул без срещу Де Карвалио. Статично на Жуазиньо. Удара с глава на Исмаил Иса. Ново центриране. Добра намеса на Лучини. Могат ли гостите да организират контратака? Саканоко. Чисто е отнета топката на тъмнокожия футболист. Здравко Лазаров е съвсем свободен в ляво. Получава Здравко Лазаров. Има възможност и да стреля. Здравко Лазаров прави го възможност за състав.